Как сексът влияе на имунната система? Някой да ми каже или да ми пише. Знаете ли, че сексът не само носи удоволствие, но и укрепва имунната ви система? Ето как. Повишава антителата. Редовният секс увеличава нивата на имуноглобина, който ни защитава от инфекции. Второ, намалява стреса. Сексът отделя ендорфини и окситоцин, който намалява стреса и подобрява имунната функция. Подобрява съня. Пролактинът, който се отделя след секс, помага за по-добър сън. А добрият сън е ключов за силен имунитет. Така повишава кръвообращението. Физическата активност по време на секса подобрява и кръвообращението, което подпомага белите кръвни клетки в борба с инфекциите. И петото, мисля, че беше балансира хормоните. Сексът помага за хормоналния баланс, който е важен за здравния имунен отговор. Така че не забравяйте да се наслаждавате на здравословния секс, но и внимавайте за вашето удоволствие и здраве. Ако ви беше интересно, харесайте и споделете това видео за повече здравни съвети.